Честит празник! Започват новините на 3 март. Честит национален празник и от мен, от студиото на Нова и от центъра на събитията. Започват новините. България отбелязва 138 години от освобождението. Хиляди се включиха в тържествата в цялата страна. Днес отдаваме почет на героите, дали живота си за свободата на България. В този момент тук на площад Народно събрание в София тече тържествената заря проверка. Преди минути президентът Росен Плевнелиев поздрави представителните роти. Нашият репортер Мия Димитрова е долу на площада в сърцето на празника. Мия, честит празник! Слушаме те! Добър вечер и честит празник! По традиция на този ден, в този час на площад Народно събрание се събраха политици, духовници и военни. Стотици се включиха в честванията на празника и в столицата, а държавният глава Росен Плевнелиев преди малко поздрави военните формирования. В речта си Росен Плевнелиев напомни, че кризи винаги е имало и ще има. Но пътя да се справим с тях е да спазваме върховенството на закона. Още от думите му сега. След 500 години гнет и безправие в рамките на Османската империя на 3 март 1878 година България възстанови своята държавност, като се завърна на картата на Европа. Склоняме глави с признателност пред саможертвата на хилядите руснаци, финландци, румънци, белоруси, украинци, армени, грузинци, поляци, литовци, латвийци, естонци, сърби и черноворци, участвали във войната. С гордост си спомняме и за онези хиляди наши предци от българското вълчение. Държавната независимост на България не бе отнесена даром през 1878 година. Днес няма народ и държава, който може сам да се справи сама глобалната музика. Бъдещето се гради по смелите и последователните. Бъдещето се гради върху научените уроци от историята. А те са, че мир може да има само, когато човешките права и свободи и принципите на международния правото въжат на всички. Премиерът Бойко Борисов изпрати поздравления към българския народ за националния празник. Той напомни да не забравяме делата на дедите ни, за това, че те са дали живота си за свободата ни. С думите да преклоним глави пред тях и да следваме техния пример. Трябват дела, а не просто думи. И още, да пазим силно и безпрекословно българския дух и патриотизъм. Ние оставаме тук в очакване на тържествената заря проверка. Мия, благодарим за информацията. Мия Димитрова, хиляди българи се изкачиха на Шипка, за да отпразнуват там деня на освобождението. От най-малките до най-възрастните всички изкачиха близо 900 стъпала до паметника, за да отдадат почит на героите, прославили върха. Христо Калоферо беше на Шипка. Венцислав и Пламен се срещат преди 2 седмици и решават да предприемат заедно велоприключението Шипка, тръгнали от Шумен. Аз му казах, миналото година съм ходил и той каза, аз искам да отида, викам, добре, заедно, нали, ще ходим. Потеглили на 1 март и изминали повече от 200 км. А това, което ги посрещна на Шипка, можеше да зареди с енергия цял град. Просто емоцията да си тук е много... изпълваща! Чувстваш се гор, че си българин! За четвърти път идваме. Харесва ли ви тук? Много е добре. Чувствам се българин. 3 март. Усмивки, знамена и свобода, която всеки тълкува по собствен начин. Чувствате ли се свободен? Днес е деня на свободата. Не. Защо? Еми, не се чувствам свободен, защото винаги има страх. 25 години страха не си отишъл от хората. Нека от тук, от този
този връх днес клетва да дадем, да не подменяме историята, да радеем за родолюбиво образование, поверено в ръцете на просветени и на патриоти. Патриоти и смели хора, които не се спират пред нищо, като Венци, който е пътешественик по душа. Той е обиколил почти целия свят на колело. 2014 стигнах до, и до най-северна точка на Европа, до Норвегия. И на днешния ден вече съм си на шипка, където ми е най-свещеното място на България. Мястото, на което свободата ни е платена с кръвта на много преданни българи, руснаци, финландци и румънци. В момента слушаме химна на Република България. Щастлив съм, че имахме възможност да ви покажем директно и както химна, така и тържествената заря. Да върнем малко нещата към началото на деня. В София празникът започна с церемониално вдигане на националния флаг и литийношествие. Патриарх Неофит пожела на всички българи да се чувстват свободни. Се чувстваме всички свободни, щастливи и със светли надежди за утрешния ден. Честит празник! За отдалите живота си и за свободата ни. България отдаде почет. Пред паметника на незнания войн в София беше поднесен венец, символ на единството на нацията. Урокът на отвоюваната свобода си припомниха малки и големи. За мен 3 март е най-хубавото нещо. За трети път на световната карта се появява за трети път България. И то без да се смени името, забележете, красавец. Първият ми спомен е, когато бях доста по-малък и от нея ме заведаха на шипка родителите ми. И всъщност скачването върху едни уръдия. Такива празници ни напомнят за... и трябва сме горди с историята. Тук на площада хареса ли ти, интересно? Да. Кое ти хареса най-много? Барабаните. Традицията беше спазена и с почетна смяна на гвардейския карал пред президентството.
За новините на Нова, Мия Димитрова. Сега още за тържествата в страната, в Смолян, специално за празника, извадиха пушката на капитан Петко Войвода. Хиляди хора се включиха в празничното шествие. Реликвата за първи път излиза на открито от Смолянски исторически музей. Десетилетия тя е била пазена от рода на свещеник, член на дружината на капитан Петко Войвода. Днес пушката беше носена от най-възрастния гайдар и член на местното патриотично сдружение. Зад нея тръгнаха десетки родопчани в народни носии. Днес е голям празник. Това е чест за мен да носам тая реликва. Искаме да запазим българските традиции и по случай 3 март сме облякли в носия. Във Враца ученици пуснаха в небето 200 балона с цветовете на националния флаг. Стотици се събраха пред паметника на Христо Ботев, където тържествено беше издигнат националния трибагреник. Във Варна се събраха мотористи от цяла Североизточна България на традиционно мотошествие по повод празника. Тази година инициативата е под надслов «В името на България». С мощен рев на мотори рокерите обиколиха града и завършиха шествието пред катедралата Светоуспение Богородично. За тази вечер членове на мотоклубове от Морската столица организират празненство под надслов «Край на съжителството». Но на празника не мина и без инциденти. Още за това, от Ани. Така е, да, симпатизанти на Атака днес свалиха знамето на Европейския съюз от пилоните на НДК и го стъпкаха. Причината. Това било знамето на, цитирам, колонизаторите на България и за това не можело да се вее в деня на българската свобода. По-късно от същото място тръгна и традиционното шествие на Атака за 3 март. Тази година то беше предвождано от руския депутат и бивш световен шампион по бокс Николай Валуев. Той е гост на лидера на партията Волен Сидеров. Привърженици на Атака издигнаха наред с българския трибагреник хоругви на своята партия и руски знамена. Още за празника след малко в емисията. Сега предлагам да видим и другите водещи събития от днешния 3 март. Тежки пътни инциденти помрачи празника. Детенце на годинка в болница след тежка катастрофа. Кораб на Тодор Живков, част от градския транспорт на Варна. За съжаление, серия тежки пътни инциденти помрачи днешния празник. Петима души, сред които и бебе на една година, пострадаха при тежка катастрофа в прохода на републиката. Инцидентът стана по обед в район около град Килифарево. Лек автомобил е навлязъл в насрещното и се ударил в камион с чужда регистрация. Колата е управлявана от жена на 30 години. Тя, съпругът ти и детенцето им са пострадали сериозно. Детето е с черепно-мозъчна травма. Шофьорът натира и спътникът му са без сериозни наранявания. 41-годишна жена загина при катастрофа край смоленското село Широка Лък. Като по чудо, при зверски удар без наранявания са се отървали синът и съпругът ти, който управлявал лекия автомобил. По първоначални данни, мъжът е карал с несъобразена скорост. Автомобилът е поднесъл на пясък и шофьорът е загубил контрол. Семейството от Стара Загора е пътувало в Родопите за празничните дни. Футболната легенда Наско Сираков по спешност в болница. Той е бил прият рано тази сутрин в клиниката Света Анна, след като се е почувствал зле. Оплакал се от главоболие, отвиене на свят. Тези симптоми могат да се дължат и на редица заболявания, някои от които доста сериозни. Затова той ще остане в болница няколко дни. Според лекарите, в момента Сираков е в добро състояние, контактен е и дори се шегува с ситуацията. Той е прият за диагностично уточнение и лечение. В момента състоянието му е добро, той е стабилизиран. Ясно съзнание, контактен, адекватен, приема с чувство за хумор състоянието си. При него до сега не са установени да има някакви увреждания на мозъка, дължащи се на инсулт. Данъчната служителка поискала 1000 евро подкуп, остава на свобода. Съдът я пусна под гаранция от 4000 лева с аргумента, че няма опасност да се укрие или да въздейства на свидетелите по делото. Жената беше арестувана след като чужд гражданин подаде сигнал за изнудване. Заплахата е била, че ако не даде парите, данъчните ще блокират сметките на неговата фирма. Любопитна подробност е, че жената е бързала да вземе сумата, защото заминавала на екскурзия в Куба. Според адвоката и цялата схема с арестуването е измислено от финансовия министър Владислав Горанов. Не се е регистрирала по ДДС от 13-та година. Вещила сумата 50 000 лева
и е трябвало да се регистрира по ДДС. Гръцкият служител си е пуснал молба в Министерството на финансите, че му се случва проверка. И при проверката му се иска нещо. И след това лично министър Горанов го е приел и го е питал съгласен ли е да участва в такава оперативна комбинация. Тоест финансовия министър е измислил министър... схемата, по която да бъде заловена вашата клиентка. Финансовия министър разбира много добре от финансови комбинации и от наказателно право, процес, оперативна работа и той е много функционален. От света. Терористичен акт в Турция. Две жени стреляха по полицейски автобус в Истанбул, а след това хвърлиха и гранати. Те са успели да избягат с автомобил. Спецчастите ги обградили, а след като отказали да се предадат, ги застреляли. При нападението са ранени и двама полицаи. Отговорност за терористичен акт пое забранената лява групировка Революционен народен фронт за освобождение, която и преди е извършвала подобни атаки. Не идвайте в Европа. С тези думи президентът на Европейския съвет Доналд Туск се обърна към икономическите мигранти по време на посещение в Гърция. Той е там в пореден опит да се намери решение на мигрантската криза, която заплашва да излезе извън контрол. Кризата събра на спешни разговори британският премиер Дейвид Камерън с френския президент Франсуа Оланд. Париж вече заплаши, че ще пропуска мигрантите към Англия без да ги проверява, ако на референдума през юни британците решат да напуснат Евросъюза. У нас КАТ с нови мерки срещу нарушителите на пътя. Пътните полицаи вече ще приемат сигнали за нарушение или направимо паркиране и в интернет. До сега това можеше да стане само на място в КАТ. Бавните процедури отказваха много хора да сътрудничат на пътните полицаи. Очакват ли се повече сигнали? Следва репортаж на Георги Георгиев. Десетки километри на седмица и десетки опасни ситуации, на които става свидетел. Затова Любомир е непримирим към всяко нарушение на пътя. Виждам много неосъзнати хора. Карат бързо, рисковано. Обикновено и това са хора по-млади. Може би нямат и 30 години, които постоянно бързат и то доста рисковано. Затова се взел всеки път, когато тръгне на път, да заснема нарушителите. Самото чувство за справедливост ще накара всеки един да предприеме някакви мерки. А от тук сигналът му вече е изпратен до контролните органи. Сигналът стига до КАТ, където се извършва проверка по данните, които са описани в сигнала. Съответно се привиква нарушителят и ако той няма възражение, бива глобен директно на място. Доста граждани установяват нарушения в рампатни, най-вече за неправилно паркиране, с видеорегистраторите, които има в личните автомобили, заснемат грубо нарушение на движението по пътищата. И следва акт. От началото на годината само в КАТ София са получени над 100 записа заснети от шофьори, а през миналата година са били над 650. На тези сигнали е необходимо да се вижда регистрационния номер на автомобила, който извършва нарушението и нарушението трябва да е различно от превишена скорост. Често обаче записите са неясни или нарушението не е заснето добре. Така само една трета от сигналите се обработват. Но дори да са заснети добре, има едно условие. Подателя на сигнала трябва да бъде задължително да стане свидетел. Скоро сигналите в София ще могат да се изпращат и по интернет. Ако всеки има видеокамера, това означава, че във всеки един момент знаеш, че те заснемат и така. Може би всеки би внимавал повече. След това обаче отново съвестните шофьори ще трябва да свидетелстват по сигнала, който са заснели. За новините на Нова, Георги Георгиев. Градски автобус, но на вода. Тази идея се роди във Варна. Предложението е корабът, известен като корабът на Тодор Живков, да стане част от транспортната мрежа на града, като свърже квартала с Парухово с морската гара. Богомил Грозев и операторът Милен Цанков разказват повече. Корабът Атанас Димитров, известен като корабът за представителни нужди на властта по соцвреме, е спрям преди 2 години. Обявен е за приватизация. Но инициативен комитет във Варна иска транспортният министър да прекрати продажбата и корабът да бъде пуснат като градски автобус на вода. Един от 5 района на Варна, района Спарухово, е отделен от централната част и това избягване на обикалянето по моста ще економи с 7 км, примерно ще намали натоварването по моста, ще увеличи комфорта на хората. Освен атракцията, това ще има чисто практическо измерение за 10 минути се на другия бряг. Корабът е собственост на държавното предприятие Български морски квалификационен център. Изваден е от активите на приватизирания Български морски флот, за да бъде запазен. Държавата обаче решава, че поддръжката му е много скъпа, поне 60 000 лева на година, а за морски транспорт бил неудобен. Той няма да е удобен
за градски транспорт. Много колати този кораб няма да е удоволствие за хората, които се придвижват с него. Историята на кораба обаче е много интересна. Той е бил ползван от висшия ешелон на властта. Ето това е VIP-салона, в който Тодор Живков и най-близкото му обкръжение са отсядали, когато са пътували с кораба Атанас Димитров. Предполага се, че самия Живков, разказва се, че е седял точно тук на централното място. На кораба са се взимали важни решения, разказват инициаторите на идеята. Освен удобен, ще бъде и емблематичен превоз, допълват те. Това е масовия, така наречения масов салон. На времето тези дивани ги нямаше. Тук са обсъждани нещата за правенето на гранно-промишлените комплекси. Това е бил салон на втория ешелон на властта. Факт обаче, че корабът се нуждае от сериозен ремонт. Около 150-200 хиляди лева, а билетите няма да покриват разходите. Дори при 100% натовареност през целия ден, през цялата година, той не може да покрие с цената на автобусния билет, да покрие разходите си. Това ще икономиса сериозни суми за ремонта на Спрухов мост. Калкулацията в момента е 35 милиона. Считаме, че около 10 милиона ще бъдат икономисани само от това, че няма да има велоалея, пешеходна алея по моста. Няма да се налага да се местят тролейбусните стълбове. Дали обаче Варна ще има морски автобус, идеята те първа ще се обсъжда. За новините на Нова от Варна, Богомил Грозев. Сега за един специален рожден ден, 15 години БГ Радио. Най-слушаното от младите хора у нас радио отпразнува рождения си ден със специален 15-часов концерт-маратон. Някои от най-популярните звезди на музикалната сцена се събраха, за да поднесат своите песни и поздрави в ефира. И до момента БГ Радио остава медията, която излъчва, подкрепя и промотира само българската поп и рок музика. Днес е 3 март, национален празник на България. Сега отново се връщаме към Николай. Тук на площада тържествата постепенно отихват, отиват към своят край, хората се разотиват, но през деня хиляди българи се включиха в официалните събития през целия ден, а много от нашите зрители поканиха празника в домовете си. Какво имам предвид? Ето сега ще ви покажем в рубриката ни «Моята новина». През целия ден валят хиляди снимки от цялата страна, посветени на 3 март. Ето как вие видяхте празник. Още веднъж честит празник, а ние... Така видяхме в новините днешния 3 март. Още веднъж от мен честит празник. Честит празник и от студиото. Сега продължаваме с темата на Нова. Живко Константинов и операторът Благой Момчилов стигнаха до Антарктида, за да ни я покажат отблизо. По пътя до остров Ливингстън се преминава и през действащ вулкан. Какво е да влезеш в гърлото му, ще научим сега.